Кражбите на ток са нормално явление според хората, които живеят в блок 73 в столичния квартал Дружба. Напоследък сметките им навъвват и по-подозрителните съседи се съмняват, че някой се е прикачил към електромера им и краде от тока им. За да проверят, наемат фирма за електроуслуга. Екипът на Преди обед проследи една стандартна проверка, с която се установява кражба на електроенергия. По какъв начин се установява кражбата на ток? Проследяваме първоначално захранващите кабели, които са към електромера. Проследяваме ги дали случайно няма някъде прикачени допълнителни връзки, заголени кабели и стигаме до захранващия предпазител. Проверяваме връзките, които стигат вече до самите гофрети разпределителни, които са в това табло. Когато приключиме с главното табло, продължаваме вече на всеки етаж. Има разпределителни табла, малки, дали случайно някъде няма нарушени гофрети или изолации. Това е първата кутия на първия етаж и от тук вече продължават нагоре по етажите. Забелязваме, че също няма допълнителна намеса. Затваряме и продължаваме към следващия етаж. И така докато стигнем до абоната. Проверихме всички табла и ревизионни отвори. До тук няма присъединени кабели и всичко е нормално. Въпреки, че на пръв поглед всичко е изправно, причината за необичайно голямата сметка не е съвсем ясна. В случая или има грешка в самия уред електромер, който може да се провери, ако следващата сметка, да кажем, е пак висока, или просто клиентът си изконсумирал електроенергията и всичко е нормално. В случая в блок 73 в квартал Дружба не се установи външна намеса. Понякога обаче съмненията на хората, че се краде от техния ток, се оказват напълно основателни. Един магазин се беше прикачил към един друг магазин и тъй като бяха спрели нещо за ремонт и не бяха работили месец-два, им идва сметка около 600 лева. И се обаждат на нашата фирма. Проверихме, оказа се, че друг магазин е прикачен към тях и тази натрупана сума от 600 лева почнаха да се съдят. Не знам вече докъде са стигнали. Как да се предпазим от кражба на ток? Ще разберем веднага, само в Преди обед. При нас в студиото вече е електротехникът Мартин Гетов, от когото ще разберем какви са най-често срещаните начини за кражба на ток и колко често въобще това се случва. Ако имате, т.е. вие би трябвало да имате наблюдения. Много ли се крадем помежду си? Здравейте! Ами с приближаване на зимния сезон, при който се изисква отопление и по-голяма консумация на електроенергия, все повече нарастват тези сигнали за кражба на ток. Каква част от тях установявате, че са основателни и каква са просто плод на свръхподозрителност? 1/3 от сигналите се установява наистина съществуваща кражба. Прикачване най-често към общите нужди, защото там по-лесно става. Главно в електротаблата, които са недобре поддържани, охраняеми. Съвета ни към жителите е да изискват постоянно да са заключени, за да няма всеки един жител достъп до него и съответно да се намали риска от кражба. Да приемем, че засичате, че има кражба. Какво може да направи човека, който е потърпевш от това? Може ли реално да се защити и как? Ами да, съответно изисква се протокол, който се установява, снима се мястото, където точно е станало това прикачване и съответно следователно се извиква полиция на място, за да има специализиран орган, който може да удостовери по-нататъчното Какво трябва да има разследване? Един вид, да. Трябва да присъства и полиция при откриването вече на налична кражба. А при положение, че разследването завърши с резултат положителен, т.е. установи се, че има кражби и се установи кой точно съседите краде, тогава има ли някакво, така да кажа, обезщетение за жертвата и иск към престъпника? Да, това е целта и това е идеята, но вече следствието решава, връщайки сметките и преразглеждайки основно фактите, какви ще бъдат последствията за двете страни. Какви са общо взето последствията? Има ли сте такива случаи да знаете какви са резултатите? Ами да, в някои случаи се изисква
Следователно, няколко месеца, ако е повишена сметката от двойно, разликата, която надвишава, да се плати от човека, който е прикачил... От престъпника сега. Да. А скъпо ли е да провериш дали те крадат? Ами, не, по-скоро е трудно, защото мрежата е доста... Първо, тя е вкарана в обезопасени тръби и не навсякъде има достъп до проводниците, които трябва да се проследят и да се провери съответно. Тоест има случаи, в които вие дори при най-добро желание не може да установите със сигурност дали няма кражба на ток. Много малко вероятност. Добре, а все пак таксите от до какви са? Предполагам, че зависи от конкретните случаи. Ами около искаш да повикаш екип? 50 до 70 лева е проверката, в съответствие от случая, защото всеки един е индивидуален. Добре, а на месец колко такива случаи имате вие като сигнали при вас? Ами, случвало се е по няколко на месец, 4-5, според зависи от сезона. Най-фрапантният случай да ни кажете, когато е ставало въпрос за кражба на Да, имахме количество. преди известно време, около половин година, един голям магазин за дрехи, който съответно плащаха доста крупна сума, около 7000 лева за ток. И какво се оказа, че 7000 половината не лева ги за ток, харчат да. те? Те какво правят? Да ги шият там Съответно... дрехи? Ами не, просто имаха наистина доста осветление, но хората си изчислиха тази мощност и установиха, че реално тяхната консумация е 1/3, след което ни извикаха. Установихме, че има прикачване. В случая беше непреднамерено крадеца, защото при... Объркал се. Не, при изграждането на този магазин, който се намираше в Хале, просто след строежа са преградени отделни офиси и магазини и електроинсталацията е останала обща и съответно може би хората дори въобще не са знаели, че съседните офиси и магазини са закачени към техния електромер. Благодаря ви много. Надяваме се да няма много такива случаи, въпреки Също че така се едва ли. надяваме и тока да поевтинее, за да няма такива Да, но случаи. така или иначе, добре е всеки да си плаща ток.